Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. В Добричка област утре ще има променлива облачност с повече слънчеви часове преди и около обяд. Ще духа слаб западен вятър, който след пладне ще се усилва до умерен и ще се преориентира от северо-запад. След обяд ще има валежи, придружени от гръмотевици. Максимални температури 27, минимални 20 градуса. По Черноморието ще завали едва при вечер. В четвъртък ситуацията се повтаря, като вятърът след обяд леко ще отслабне. Максимални температури 28, минимални 17 градуса. Дъжд с гръмотевици ще има по морския бряг до късно вечерта. В петък ще има променлива облачност, като от обяд ще започнат слаби превалявания от дъжд и ще продължат и през нощта. Ще духа слаб северо-западен вятър. Максимални температури 29, минимални 18 градуса. Такова ще е времето и по крайбрежието.